Добро утро, машинки! Пак съм със същия екип. Разликата е, че вече съм потен. Да не си мислите, че правя всички клипове наведнъж. Не е така. Всеки клип рано сутрин го записваме, за да бъде топъл и пресен. Специално за вас. Днес отново ще направя тренировка с без тежести или с собствено тегло. Ще развия едно базово упражнение в 4 различни варианта. И ако ви допада, може да го включите в ежедневната си доза спорт. Така, почваме с ножички напред. Броим до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добавяме вече един клек, за да стане малко по-трудно. Клякам и отварям краката, когато съм горе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега обръщаме малко процеса. Ще правя ножичката, когато съм ниско. И горе ще събирам краката. Готови? 3, 2, 1. 1, 2, 3. Започваме. 1. Изправям. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това беше третата вариация на това базово упражнение. И най-трудната, естествено, винаги за десерт и за накрая. И двете упражнения вече ще правя ниско долу. И ще клякам и ножичката ще бъде ниско. Айде, готови? Да почваме, че да свършваме. Старт. Клек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно 10. Това е 4 упражнения, 10 повторения и чисто мокри сме на утрешната тренировка. Пак ще вода по същия начин. Само загатвам. Това е, машинки. Живи и здрави. Ще се видим утре. Чао!